Дестилиращ се от хиляди години от историята. Тихо свидетелстващ на миналото. Жив свидетел на 3 империи. С танцуващите води, прегръщащото се синьо и зелено, с украсяващите джамии и мостове, с творбите на Синан, столица на архитектурата. Това е Едирне, столица на историята и културата. Първите тракийските племена, забелязали красотата на този район, били одрисите, които дали името. Персийската империя, Македонското царство, накрая и Великата Римска империя са достигнали тези земи. И поради стратегическото му значение, тук е основан един град на име Адрианополис. Едирне във времето приема имената Ендруне, Едринабулу, Ендрие. След завладяването му от Мурад I през 1361 година, градът се споменава с името Едирне. След 17 век приема името Едирне, което и до ден днешен се споменава. Между 1361 и 1453 година до завладяването на Истанбул е столица на Османската държава. Едирне, намирайки истинската си самоличност през османския период, става център на културните и архитектурните иновации. Най-красивите примери за изкуството на калиграфията и бродерията е извършена в Едирне и оттам се разпространяват в цялата страна. Едирне, преживявайки архитектурните тенденции и промени, усвоява творбите в периода на развитието на османското изкуство. Най-хубавите творби между тях са: първото произведение на изкуството в Едирне от османското време е Ески джамия. Първият пример, свидетелствал за това изкуство, е Юче Шерефели джамия, която е с необичаен размер на минарето, с керамичните си плочки по михраба, достигащи своя връх при Мурадие джамия. Монументалната общност Кюлието Баязид II и джамията му. И шедьовъра в световната архитектурна история – джамията Селимие. Всички тези творби, даже и в днешни дни, все още стоят гордо изправени. Като че ли причината за съществуването на Селимие е Едирне, защото с невероятната си форма, миналото й, споделя историческия си модел. Със славата си донасят толерантността в града. В средата на равнината на Едирне, на един висок хълм с 4-те си минарета, Селимие лесно се вижда от всяка точка на града. Джамията представлява върха на класическата османска архитектура. Тя е поръчана да се изгради от Мимар Синан, по заповед на султан Селим II. По онова време големият османски архитект Синан е на 80 години. Той споделя, че Селимие е изработка от периода на най-силните му години. Всъщност, джамията е част от комплекса Кюлие, но и самостоятелно е достатъчно прекрасна. Архитект Синан нарочно намалява броя на заобикалящите я сгради и ги прави по-ниски, защото е искал да прикове вниманието към джамията.
Ески джамия е останалата най-старото и оригинално произведение от османския период в Едирне. За да се осигури доход на джамията, заемаща основно място в османската архитектура на Едирне, до нея е построен Одринският базар. Днес базарът се използва като капала чаршия. Има 4 минарета, като най-голямото минаре е с дължина 67 метра и 62 сантиметра. На всяко от трите шерефета, балкон, на минарето на джамията се качва по отделни стълби. Едно друго важно произведение на Едирне е джамията Мурадие джамия, която първоначално е била построена като мевлевихане от Султан Мурад II. Джамията с най-успешните произведения на османското декоративно керамично изкуство сега предизвиква възхищението на тези, които виждат тези керамични плочки. Кюлие Султан Баязид II е един от първите примери за големи комплекси, построени по нареждането на османските султани. Това е комплекс от монументални сгради, който включва медресе, богословско училище, Дарюш Шифа, болница, ашхане, кухня, имарет, столова за нуждаещи и чифте баня. По онова време в болницата Дарюш Шифа пациентите са лекувани с звука на музиката и водата, а сега работи като здравен музей. Този музей дава усещане за типична османска болница, която има голямо значение в медицинската ни история. По думите на Евлия Челеби разбираме, че тук всички боледуващи от физически и психически болести са се излекували с помощта на мистичната музика. Този музей е пряко следен от световните организации. През 2004 година Европейската комисия го удостоява с наградата на европейските музеи, а през 2007 година е награден с най-добрите в областта на културното наследство и клуба на отличните постижения. Взимайки наградата за най-добро представяне, доказва, че и днес е едно уникално произведение. Кервансараите Рюстем Паша и Екмекчизаде Ахмед Паша, Ташхан и Девечи хан, Селимие Арастасы, Едирне, Базар Бедестен и с историческия си пазар Али Паша продължават да поддържат пулса на търговията както в миналото, така и днес. Историческото османско наследство, мостовете, чешмите, баните на града ви карат да се почувствате на всяка стъпка във вълшебна историческа обстановка, които и в ден днешен все още се използват.
В Едирне, както великолепните джамии на исляма, така и свещените храмове на различни религии, съществуващи от миналото до днес, са символ на толерантността на този град. ЖП гарата в Едирне е последната сграда, определена като подарък за града от османския период. Колкото са ценни всички оцелели произведения от османския период, толкова и ценна традицията на историческите мазни борби Къркъпанар. O güzel ellerinizi hazırlayın. Son defa alkışlarla diyelim maşallah. Allah rahmetsin. Колкото са ценни всички оцелели произведения от османския период, толкова и ценна традицията на историческите мазни борби Къркъпанар. Като начална дата се приема превземането на Едирне, 1361 година. Всяка година се организират в Сарайчи в края на юни и първата седмица на юли като международен фестивал, като в последните 3 дни се провеждат мазните борби. Победителят получава титлата Баш Пехливанин, който в края на борбите взима златен колан. През 2008 година, получавайки наградата на европейските елитни дестинации по проекта Еден и историческите мазни борби Къркъпанар Едирне, гордостта на нашата страна влиза през 2010 година в списъка на световното културно наследство на нематериалното наследство на ЮНЕСКО. Едирне съхранява принадлежащото си минало в историческите паметници, археологически и етнографски музей, музей на турско-ислямското изкуство, музей на фондация Селимие, паметника Шукрю Паша и музей посветен на Балканската война. Паметникът Лозан и едноименният музей посрещат посетителите. Днес Едирне, в допълнение на всички исторически и културни местности, дава възможност да се насладите на морето и слънцето, на залива Сарос, Ферикли и Енес. А за любителите на гмуркането, пристанището Ибридже е един привлекателен център, където ще намерят възможност да направят едно пътешествие в подводния свят. Тунджа, Марица и Арда се срещат в този красив град, пълен с природна красота. Посетителите му могат да почувстват спокойствието и да прекарат приятни моменти. Тракийският университет предоставя важен принос към икономическият и образователния живот на града. Болницата към Тракийския университет предлага медицински услуги както в Едирне, така и на съседните градове. Икономиката на Едирне се основава на селското стопанство, пшеница, ориз и слънчоглед са отглежданите главно култури. Тракия Бирлик е най-голямата икономическа сила в района, произвеждаща олио от добития слънчоглед. Търговско-промишлената камара Одрин дава посока на търговския живот. Близо 3200 членове и 20 професионални комитета. Търговска борса Едирне с до 500 членове продължава да работи за Едирне.
В Едирне, в продължение на векове между съхраняваните традиционни народни изкуства, Едирнекари заема важно място между декоративните изкуства. Едно характерно традиционно изкуство за Едирне е производството на плодови сапуни. Произвеждат се от 17 век и като сувенири са много високо ценени. Друго традиционно изкуство е производството на метли. Метлите с огледалца от векове насам заедно с историите си украсяват чеиза на младите моми. Едрине продължава да съхранява традицията като град на фестивалите, като фестивалите Какава и Хадерлес, фестивалът на духовите оркестри, фестивалът на пържения черен дроб и фестивалът на кларинета. Едирне със специалните си ястия и деликатеси е регион на различните вкусове. Оригиналните продукти като одрински дроб, одринско сирене и бадемово пюре са известни из цялата страна. Да, това е Едирне, заемащ място като световен град в списъка на световното културно наследство на ЮНЕСКО. Очакваме ви, за да си споделим многовековната история на културните и природни красоти. Едирне, столица на историята и културата.